Здравейте, казвам се Васил Димитров от град Сандански. Живея до едно село, до село Плоски. Там съм си роден, там съм си израснал. Занимавам се с произвеждам ПВЦ и алуминиеви дограми. Имам си помещение, където ги произвеждам. Потърсиха ме дадените хора да работя за тях за общинска поръчка в град Благоевград, което ми обещаха, че ще ми подпишат и договор, за което се съгласих. И те ми казаха, ще ти дадем работа за 3 блока. Фирмата изпълнител се казва Докастрой. Името е Даниел от село Овчарци. Подизпълнител е Булмекс. Борис се казва. Неговата фирма е Булмекс. Името Борис се казва. Те казаха с обещанието, като почнеш да произвеждаш дограмата, ще ми напишат, ще подпишем и договор. Нали, всичко ще си е по план. И така почнахме работа. 4 месеца работих при тях. Но всеки ден на първия месец те ми обещаха, нали, ще дадем, при първата изработка ще дадем пари, но нищо. И затова почнахме да работим. Обаче мисълта ми е, че те ме излъгаха, имам и свидетели. 3 блока направих с дограма, поставена дограма в производство и монтирана. Но не съм видел нито един лев. Те ми дължат около 18 000 евро за изработката на дограмата. Югозапад.com. Затова потърсих тех да разпространят видеото, защото и много хората има още като мен излъгани, работели на същите блокове. Общинска поръчка, санирането е изцяло, ако ги взимат такива хора, въобще направо е немислимо. Тези хора не излагаха суманати хора, много хора излагаха, които са потърпевши като мене. Значи едната се казва, улицата е 3 март до стадиона. Това е първия блок. Втория блок има едно заведение Генерал Тодоров. Улицата е Генерал Тодоров се казва. Това е втория блок и третия блок е Менче Карничева. Това са 3-та блока, които сме правили, монтирали дограмите и съм излъган и много хора са излъгани и потърпевши като мене. Да, обръщам се към всички институции, които са проверка, община, към министъра на вътрешните работи, на строителството. Потърсвам помощ от тези институции, защото тези хора излъгаха много хора и държа да се направи проверка на тези блокове. Дали наистина е така, защото те ме излъгаха, че и на мен ще ми подпишат договор. Но така си остана само с думите. Нито договор съм подписал, нито нищо. Мога да докажа, че съм работил, хората ме познават от блоковете, къде съм монтирал дограмите на 3-та блока. Значи фирма изпълнител е Докастрой ЕОД, село Овчарци и това, улица Здравец, адрес улица Здравец. Името на изпълнител е Данчо се казва, а подизпълнител е Булмекс. Борис Ильов се казва фамилия. Борис Ильов от село Крайници. Той от село Крайници. Той се занимаваше с тези неща и те ме потърсиха да работя за производството и монтажа на блоковете на град Благоевград, на санировките. Но санировките из цяла България са просто ужас. Хората са недоволни. Пълна критика, затова се обръщам. Пак казах и
и президента да го види това, всички институции, значи те си прибират по-голямата част от парите, а на хората, които монтират и които работят за блоковете, които санират и правят нещата, те не им дават никакви пари. Дават им смешни пари по 2-3 хиляди евро и после край да се оправаш. Постоянно се лъже, идва и тук, ако не дойдеш, заплахи, почват, ти ще видиш. Така не се работи. Значи в 21 век сме, които мисля, че не може така. Мисля, че всичко трябва да е легално, нормално, да си имат договори, да кой къде е работил, какви пари да се дават. Аз им казах, имате изработена 200 квадрата дограма, те казаха, ти няма накрая, като си тръгнах, защото видях, че няма нито договор имам, нито нищо, а те обещават. Те казаха, ще има да взимаш тези пари. Нас не е страх от никой, на нас не ни пука от никой. Ти вика си един прост работник, това ми казаха на мен. И за съжаление не е нормално това, защото съм си дал 6 месеца съм работил в тия блокове, не съм видел 1 лев. А моето семейство страда заради тия неща. А то голяма част от тия пари, които трябва да вземеш, в крайна сметка ти си ги вложил в материали, нали? Аз съм ги вложил в материали, купил съм материали. Те казаха, нали, купи материали, първите прозорци като монтираш, ще ти дайме парите. Нали, колко си монтирал и така вика, ще продължаваме напред. Обаче нищо такова. Вложих си парите, в материали направих прозорците и накрая нищо. Нито ми дадоха въобще никакви пари. На мен много ми е интересно такива хора в днешно време на какво разчитат. Тоест те имат някакъв гръб ли? Те разчитат на някакъв гръб, защото аз например, съм обикновен момче, който си изкара парите с труд и те като монтираш, например, нещо, аз нямам позиции. Те казаха, че тех не ги е страх от държава, имат си хора, даже ми казаха, ако тръгнеш, нали, да правиш нещо, знаеме те къде живееш, знаеме те какво правиш, ще дойдем там на место, ще видиш какво ще стане. Значи тук апела и към министъра на вътрешните работи. И на министъра на вътрешните работи се обръщам, ако и той да го види този клип, защото тия неща ме е страх, защото съм с малко дете, имаме малко дете, женен съм, майка ми, баща ми са там всичките. Не може така. Не мисля, че е правилно. Защо трябва да става така? Те си прибират останалата част от парите и на никой нищо. И много хора са като мене в Благоевград, много хора, и то може да се докаже с факти, може да се и хората, които са излъгани покрай мене, и аз включително съм излъган, може да го докажат и те. Защото и на тях не са им дадени парите. Нито за санировките, където санираха, нито за дограмата на мене, където съм го произвел и монтирал. И хората можат да го докажат, които живеят в блоковете.